ми, ти готова ли си? Как си? Направо, слизай. На всичкото отгоре не си че я карам на почивка, ами няма да ми разрешава да пия. Обаче не ме познава достатъчно. Разкъдваща машина. Иване! Иване! Ко правиш, бе, Коле? Ти ко правиш, Иване? Остай ма мени, бе. Не ти го правиш, бе. Остай ма мене, бе. Ти кажи ко правиш. Коле вече правя каквото си искам, пак да става каквото ще. Ей, това е приказка.